Добро утро, пътешественици! 13 мисля, че спадам от Виена. Всъщност на 3 км сме от център, но в района, който сме отседнали, така като гледам, има много турци, мюсюлмани, сърби. Български магазин видях. Явно тук е някакъв емигрантски такъв район, но наистина има страшно много мюсюлмани, но по-скоро турци, не от далечните арабски страни. Много си мислят за брата ми. И така, напускаме тук Виена и отиваме майка Братислава. Тази нощ ни е последната нощувка, утре вечерта някъде ще сме си в България. Така че толкова от Виена. Не видяхме, разбира се, много от парковете. Има страхотни градини. Виена е най-предпочитаният град за живеене в света дори. Защото наистина е хубав, уреден. Много зелена. Имам дворци, в трите съм ходила. Много музеи, въобще има много какво да видите. Тук една седмица ще ви стигне така да усетите ритъма на града и хубавата му страна. Ние за няколко часа видяхме Пратера. И така, сега слизаме, Пратера и центъра. Сега слизаме да се вземем долу. Видяхме, мисля, че за турци, закуски имат. Всъщност той е комбинирана балканска кухня или пишеше нещо, плескавици, жопска салата, бюрек и всякакви такива неща. Ще вземем там закуски, отиваме към паркинга, си вземаме колата и потегляме към следващата дестинация. Видите в този малък асансьор после. Всичките. Айде. Идвам. Ето го Балкан бюрейка. Айде да видим. Баничка Сейрян. Седнахме, хапаме. Всъщност заказаха македонци тук, хората, които държат балканската кухня. И хапа много е вкусна паничката, бюрек е написано, много е вкусно. Тук я правят страхотна и ерянчето супер. Зареждаме се и продължаваме с нашите пътешествия. Рички, мама, за да се премериш. 20 цента, да. Дойдохме на 40 минути някъде от Виена в един много известен, популярен аутлет център, Барндорф. Тук идват от Виена, от Братислава, от Будапеща. Толкова е популярен и наистина е огромен. Паркинг е огромен, някъде спреме. Аз така. Влизаме вътре да видим дали ще намерим някакви находки тук. Хора, да ви кажа, този мост си заслужава, но тук трябва да имате един, даже 2 дни, за да обиколите всичко. Направих някакви покупки и наистина има намаления хубави, защото сме ходили покрай Милано в молове, които нямаше, но сега е окей. Всичко да, хареса ми. Определено го препоръчвам, ако сте близо до Виена с личен автомобил, има какво да видите. Голяма си, но направих 2 обиколки тук на едната част
Има къде купите шоколади, шоколадови ликьори, какви ли не неща. Хейнзел марката. Австрийска, така че пак съм тук и пак облаци да направо вече се прибираме на слънце в България. Да, има къде купите и шоколадови неща, но прецени са. Тук местни австрийски с подаръци, така че това е пълен е паркинга. Вътре обаче не е на палица, много спокойно. И как пак ви казвам, ако сте близко ви го препоръчвам. Има си и хубави неща. Какво ви кажа? Спряхме в Братислава, може да го разгледаме, то отново едни дъждове, едни ветрове, дъждът ще се усилва. Отиваме към колата, нищо няма да видим този път от Братислава. Тръгваме към Унгария. Сегет май ще спиме, сега ще погледнем, май за там да сме максимално близко до сръбската граница, утре да ни е по-бърз пътя и прехода и нямаме малко хубаво време, защото писна дъждове на това пътешествие, юли месец, само под знака на дъждове и ветрове. Само първите 2 дни в Чехия беше слънчево, топло, типично време за юли. В Виена вчера, да, и там горе-долу си беше добре. Но той е писна. Писна. Той вчера беше валял във Виена преди това цял ден и отидохме след обяд и вече не беше. Да, Братислава, толкова. Хайде към Сегет. Бърза помощ и преценят, че не е спешен случай, глоба ти праскат 200 евро, ако щеш. Виждате, че е тъмно около мен, защото вече стана много късно. Цял ден преход и вече сме в Сегет. Това е градче, голямо градче, четвъртото май по големина в Унгария, над 100 000 човека население и е близко до сръбската и до румънската граница. С това решихме тук да нощуваме. Техме си някаква къщичка и сега е 9:30 и отиваме по-към центъра, за да хапнем нещо в кое ресторанче, ако намерим. И вървим, да, и това е, ето, обстановката. Събота вечер, тук няма много хора. В центъра предполагам, че е по-натоварен. Проверихме два ресторанта, които работят 12. Така че един е в центъра, другия е малко по-близо, но отиваме първо да проверим този в центъра. И така, има и трамвай, между другото. Минава автобус и трамвай е градския транспорт. Ние ще ходим пеша. 20 на минути до центъра ни го дава. Да си походим, че малко сме ходили. Хайде да ви вода на ресторант в Сегет. Промяна в плана. Няма да ходим в центъра, защото едното от човек, който сме взели къщата от него, ни препоръча едно, което е по-близко до нас. И прочетахме много хубави коментари в Google за него всъщност. Бистро, Garden and Beach. И затова отиваме към него, защото сме изморени. Работи до 12-то. Сега е 9:30, така че отиваме и се надяваме да хапнем. Прочетахме много хубави коментари за местна кухня, десерт и всичко. Така че действаме на там. Това са закуски. Няма музика, ма. Я да видя. Ето тук трябва да е. Да, ето тук. Ето го. То няма никой. След като се оказа, че в 9 часа приключва кухнята в ресторанта,
се наложи да дойдем в един хипермаркет, ама огромен, който е 24 часа, пак е близко до нас, ама огромен. И Теско се казва, ето го, и влизаме вътре да си купим вечеря и нещо за пиене, защото имаме нужда. Така, айде влизаме. Дойде новия ден, минахме доста път до тук, където му виждате в момента. Вече сме в Сърбия, след Белград, между Белград и Ниш някъде. И всъщност седнахме да хапнем той 2 часа нещо като обяд да направим в едно сръбски ресторант. Той е точно магистралата от бивката, не трябва да слизате от него. Кафана за 2 дана, така се казва. Много хубав рейтинг видяхме в Google. За първи път отсядаме, всъщност е много хубав ресторанта. Сервитьорите с ризи супер добре изглежда. Сега очакваме и храната сме си поръчали. Косичите тескавици, кебабци, чебапчи, салати, супи, телешка, агнешка има рибена, от всичките поръчахме и чакаме. Много приятно място, наистина има хора, коли, той има голям хотел тук, така че се забелязва отдалеч, имаше и реклама на билбордове, така че който пътува, сега ще видим само и храната, дали наистина ще така хубаво, каквато видяхме и така. Тук сме, приключва нашето пътешествие, след няколко часа в България и много дни, не знам, 13 дни ни станаха, около 17 града, големи обиколихме в Европа, наистина феноменално. Хайде сега ще ви покажа какво ще хапваме и ще приключваме вече с влоговете. Толкова от тази годишното европейско пътешествие, семейно, 3 поколения с кола. Май твоята каза, да. Ето виждаш това месо. Твоята агнешка, нали? Някакъв си гледал супа, защото както яза. Машка може да трябва лоши бъд. Хапнахме, ви казах, хареса ни храната. Супите, чорбите бяха хубави. Плеските на мен не ми хареса, примерно мъжа ми супер много му хареса. Чебапчите бяха много вкусно, харесаха ми, да. Салатката беше много хубава. Сина ми разбра, че вече обича сирене, толкова му хареса. Така че това е. Хапнахме и вече към България и се надявам да няма много хора на границата. Между сръбско-унгарската граница чакахме около час и половина на Хоргош, така май беше. И сега отиваме към българо-сръбската, през Калотина решихме си минаваме. И пожелайте успех, да няма хора да не чакаме. Ако сте изгледали всичките епизоди от това семейно европейско пътешествие с кола, ще се радвам да коментирате, хареса ли, бихте ли предприели такова и вие. Много е наситено, 400-500 км на ден, по един минимум 2 града, големи столици европейски. Въобще много лудо беше, но и много приятно. Ще се надявам да коментирате, ако сте изгледали всичките видеа, или бихте направили нещо такова и вие. Хайде, потегляме към София и до следващото ни видео, приятели, до скоро!